Минус започва. Аз съм Владимир Сиркаров. В първата част на днешното издание ще коментираме една доста любопитна тема, бих казал и важна. Както видяхте и в анонса, вчера почти всички пред екрана сте станали свидетели на случката в референдум по Българската национална телевизия и напрежението, което породи поведението на Волен Сидеров, лидерът на Атака. По тази линия ми се иска да поговорим за това политиците, особено народните представители, тези хора, които куват законите в държавата, не просто трябва да имат висок и стабилен имидж, но и да са пример за подражание на всички останали. Уви, за съжаление, това у нас не е така, но подобни примери, както у нас в различни телевизии, така и извън България, се случват. Нека да прокоментираме какви трябва да са принципите в поведението на политиците, начина на комуникацията. Поради тази причина сме поканили експерти в студиото. Здравейте, казвам на Румяна Величкова, професионален имидж консултант, и Пепи Димитрова, пиар и медиен експерт. Радвам се, че сте тук. Привет, здравейте. Да започнем първо генерално. Какъв трябва да е като цяло имиджа на един политик? Има ли някакви общоприети принципи? Като цяло... Ще започна. Имиджът на един политик трябва да бъде такъв, какъвто иска да бъде, да представлява държавата си от гледна точка на това. Първо е 24 часа в седмицата, това представяне на държавата. И второ, това са примерите, които все пак гражданите трябва да следват. Деца също гледат тези стъпки, дори аз нощи е гледано и от деца това, което се случи. Това е 24 часа поддържане на едно поведение, което е желателно да бъде премерено най-малкото. Премерено. Какво трябва да е поведението? Влади, виж, аз се извинявам, но не за първи път срещаме в такива разговори. Не нас много ни харесва да си говорим устросано за политиката и за политиците, но нека да си кажем истината. Имиджа на всеки политик и не само на политика, на всяка публична личност е такъв, какъвто би се харесвал на таргет групата, към която той е насочен. Нека да гледаме на нещата не от субективна гледна точка. Дали на мен и на вас това, което видяхме снощи, ни допада, дали то ни кара да се срамуваме, дали ние изпитваме вина и то обществено значимо, че сме допуснали това да ни се случи. Ако трябва да анализираме обективно, т.е. да се отдалечим от ситуацията с нашето в нашата личност, нашата персонална оценка и да оценяваме ситуацията обективно, то аз би трябвало да призная, че има едно правило. Целите, особено политическите, нямат нито морал, нито възпитание. Дали няма на нас ли ни харесва, граници, няма ли да нас дали ни харесва или не, това е една друга история. Живеем в 2019 година, за мое лично най-голямо съжаление, Тръмп е президент на САЩ и в Твитър ни заплашва, че с едно натискане ще предизвика Трета световна война. Борис Джонсън е премиер на Великобритания и тези двама човека са до голяма степен не много по-различни в тяхното публично поведение. И управляват, представете си, това са два от големите стълбове в световен мащаб. Защо стигнахме до тук като общества? Защо цивилизацията стигна до тук? Един много дълбок въпрос, на който ще трябва да търсим отговор дълго. Добре, но е факт, че това е средата. Да, все пак, ако може ли да се начертават някакви граници на това, да, трябва да се бориш за спечелване на определената целева група, своя електорат, в крайна сметка да има някаква бариера, след която не трябва да се преминава. И пак казвам, не говорим само за България. Виждаме в целия свят има различни политици, които действат по различни начини. Някои наистина прекрачват някакви граници. Аз съм напълно съгласна за таргетната група. Абсолютно това откликва на това, което се очаква в случая, ако кажем и като малко по-избухливо поведение. Има. Би трябвало да има етикет, би трябвало да има протокол и доста държавници го спазват и го спазват много правилно. И пак, както казвам, тази дума премерен, според мен, 2020 година трябва да бъде думата на тази година. Премереността и баланса в поведението. Не мога да кажа до каква степен тук трябва да съдим. Всеки търси някаква истинност и своята правдивост.
И очевидно, след като се допуска все по-често на много места да се случват подобни изблици, да, Twitter е най-малкото нещо, което можем да кажем за... Вижте, той също имаше един много така емблематичен скандал с журналисти Тръмп в още самото начало. Тоест, разговора между този тип политици и журналистите, то е А и Б, тоест, то е една от първите крачки, които те правят. Да, въпреки че все пак трябва да кажем, че това може да се интерпретира като реакция, защото тези медии, които Тръмп атакуват, те го атакуваха по също безпрецедентен начин две години. Абсолютно, но вижте, примерно, ако навлезем в дълбочина поведението на Волен Сидоров вчера, там за мен големия разговор от снощната случка е вашата страна, т.е. позицията на журналистите, позицията на водещите. Защото аз не изпитах нито в един миг състрадания към другите политици. Казах си, това е играта на политиката. Тя е мръсна игра и те трябва да намерят своя механизъм да се справят. Това обаче, което ми се искаше да видя, е много по-рано, много по-стабилна защита на журналистката, която въпреки, че се намираме в друг ефир, нали, това е един от, от най-уважаваните журналисти в България. Един човек, който се занимава с точно публицистични политически предавания от толкова години. И ние всъщност там видяхме в един момент едно отчаяние. Тоест, там има проблем. Ще ме попита къде е границата. Границата въпреки, трябва като обществото. Въпреки, че казвам, подобни ситуации са много трудни за отиграване. Те, като си го говорим така, е лесно, но наистина в една подобна ситуация... Напротив, аз считам, че обществената защита трябваше... Тоест, къде е границата? Границата е там, където ние обществено я поставяме. Вчера, може би, трябваше някой да защити водещия, защото е много трудна ситуация, да, абсолютно. Трябваше някой на по-високо ниво, по-бързо да вземе решение, защото всички бяхме ошашавани и в студиото, и пред екраните. И в крайна сметка, обаче, в момента на какво сме свидетели? В период на предизборна кампания, когато всяко телевизионно време е супер скъпо платено, от 24 часа, да кажем от колкото са от снощи 20 часа, един човек има супер много ефир, абсолютно безплатно. Да, преди, че познаваме поведението му е преди това. Може ли да изведем някакви принципни съвети, послания? Защото, пак казвам, такива примери имаше и преди време с други политици, в други медии. Извън България също така. Да не се фокусираме само в това, въпреки, че това е повод. Но да се изведат някакви трасета, по които наистина и обществото, и всички наши зрители, които ни гледат, все пак да имаме представа докъде може да се стигне с тази политическа игра, която понякога е доста агресивна. Аз лично считам... Аз считам, че има няколко теми, в които не трябва... Тоест, няколко неща и няколко граници, които не трябва да бъдат престъпвани в публичното поведение. Едно е навлизането много в личния живот на хората. Не е тема, която трябва да бъде поставена на обществени дискусии. Тоест, не толкова поведението, начина по който го правят политиците, защото печелившата формула за този тип политици е висок глас, брутални понякога сцени. Но има територии, които не трябва да бъдат престъпвани. За мен една от тях е личния живот, семейството. Това са ни базисни ценности на личността, които не трябва да бъдат. Аз тук съм съгласна, но... Добавете и още съвет. Когато сме публична личност, мисля, че това в днешно време е абсолютно, абсолютно невъзможно да бъдат спазвани тези граници. Виждам, че някои публични личности се стараят. В крайна сметка, особено за държавниците, всичко трябва да е открито и да бъде отворено. Предизборна кампания сме свикнали, че се рови, сега ще си позволя по-грубо да го кажа, и в чершафите, и здравните картони на политиците. Дори това, което се случва в Германия от последните месеци с това какво е здравословното състояние на канцлера, един от примерите, че публичните личности, политиците, хората, на които разчитаме, в крайна сметка ти с това започна да определят бъдещето законите на тази страна, би трябвало да знаем всичко за тях. И все пак, аз мисля, че да, чершафите, здравните картони и някои други неща трябва да си останат за хората. И на финал, какви политици бихте искали вие да виждате, примерно след 5-10 години у нас? Как си го представяте накратко? Честно казано, имена и сравнения няма да правя, но при всички положения възпитано държание и уважение, да има уважение към събеседниците, защото, пак казвам, всички имаме своята истина и се борим за своята правдивост, но нека да бъда уважително
в общуването ни едни с други. Много интересна дискусия, която ще продължим със сигурност. Много ви благодаря. А сега да видим какво